Асен Керемечев е тук при мен, бивш заместник министър на външните работи. Здравейте, господин Керемечев. Здравейте, благодаря за поканата. Ще започна с малко по-нестандартен въпрос този разговор. Какво чухме и какво не чухме на 78-та сесия на Общото събрание на ООН? Не чухме и не видяхме присъствието на 4 от 5 постоянни представители в Съвета за сигурност, тъй като в безпрецедентно всъщност беше представена само Съединените щати от останалите страни членки на Съвета за сигурност. Нямаше на най-високо държавно ниво представена Франция, Великобритания, Китай и Русия. Като прибавим и отсъствието на премиера на Индия Моди, можем да видим, че реално големите световни лидери като страни и като политики не бяха представени в Обединените нации. Трябва ли да търсим някакво обяснение, някакъв знак, абсолютно, символика? Абсолютно. За какво? Вижда се, че Обединените нации са вече доста изоставаща, застаряваща и неефективна организация. Тя се провали в много от последните години, много от своите планове да променя политики или пък да подпомага бедствия. Първо, тя основната критика беше справянето с коронавирус, пандемията. Африканските държави имаха огромна критика към ООН, че не помогна за презапасяването на западните европейските държави. Отделно ООН не успя да се справи с редицата преврати, които се случиха в Африка и бедствието на населението там. ООН не изостана в помощта за Либия и наводненията в Либия. ООН не започна инициативата за подпомагане на Украина и справянето с зерната криза и конфликта с Русия и всъщност беше изместена от Турция, за да може да продължат преговорите. Русия, пренебрегвайки резолюция на ООН за поставяне на ембарго, за продължаване на ембаргото към Северна Корея, видимо направи посещение Ким Чен Ун и видимо се договориха военни сделки, които са в пряко противоречие на това ембарго. Тоест, виждате, че през годините ООН най-вече се крепи на Съединените щати, които са един от основателите. То съществува и критиките, които в момента вървят към нея и желанието и на Съединените щати, и на Русия да трансформират ООН, явно се вижда, че докато не се трансформира в по-активна организация, нови структури, като БРИКС, като G7, G20, ще продължат двустранни или многостранни организации, които се очертават около Индия, около Китай, Великобритания също, ще бъдат много по-силни, много по-адекватни, отколкото е ООН. Какъв ще е ефекта от речта на Зеленски пред ООН, Общото събрание на ООН се чудя, защото всички се фокусираме наистина върху войната в Украина. Излучихме откъси от речта на Зеленски, от речта на президента на Съединените американски щати Байден, преди да влезем в разговора. Чуваме ли нещо ново или на мен ми се струва, оставам с това усещане, че нищо ново. Неща, които сме чували. Призив да бъдем до Украина. Да. И какво от това? Задържане на фокуса. Какво повече от това? Задържане на фокуса. Защото, както виждате, и речта на Зеленски също беше доста умело подбрана. Не само, разбира се, концентрирайки се върху войната и престъпленията, които Русия извършва на територията на Украина, но той го обвърза и с глобалното затопляне, с климатичните промени, нещо, което е много важно за останалите страни членки, които да чуят и други послания, тъй като първо, разбира се, трябва да се продължава да се концентрира вниманието върху тази война и нейното продължаване и съвета и държавите членки на ООН да бъдат ангажирани колкото може повече, но от друга страна и в речта на Байден се каза даде се някаква перспектива, т.е. каза трябва да имаме възможността врагове в бъдещето да се подадат ръка и да станат партньори. Тоест, вратата за преговори видимо не се затваря рязко от страна на Съединените щати
към Русия, а Украина пък, отново казвам, доста умело успя, освен концентрирайки вниманието върху себе си, да продължи да държи вратата отворена за тези, които са болни за другите страни, най-вече африканските, справяне с глада, справяне с постоянните военни конфликти и преврати, наводнения, природни бедствия. Тоест и тази тема беше повдигната, която е по-важна за някои държави, отколкото войната, която е доста далеч от тях. Това може ли да ни доведе до анализа за това, дали пък Зеленски няма опасения именно заради това, не си променя начина, по който говори пред свободния свят? Опасения за това, че той трябва да продължи с подкрепата на Запада тази война. Да, така е. Тоест, според... страх да не би да приключи това въоръжаване на Украина от Запада. Според мен помощта на Запада е подсигурена. Говориме за страните членки на НАТО, плюс Съединените щати и Канада. Неговата реч беше насочена по-скоро за останалите страни, които не са пряко активно ангажирани от една страна. Някои от тях не са и изцяло на страната на Украина в този конфликт, да кажем, страните членки на БРИКС, които имат съвсем противоположни мнения. Така че неговата реч беше насочена по-скоро към тези страни и затова и той отвори темата, освен за конфликта и за други теми, които са важни за страните членки, които присъстват на това събиране. Така че, според мен, това е темата. Темата е, че ако колкото по-бързо се приключи войната в Украина, толкова по-бързо ще може света да се върне към много важните проблеми, като климатичните въпроси, глобалното затопляне, военните конфликти, които има, глада, справянето да. С пандемии, бъдещи такива и медицински кризи. Така че това беше тезата на Зеленски, доста променена и насочена по-скоро към тези представители на държави, които са по-скоро скептично или негативно или незаинтересовано от нас отнасяйки се към тази война. Понеже си говорихме преди да влезем в ефир за това, че не виждаме наченки на преговори. Същевременно сега, преди секунди, казахте, че Съединените американски щати са отворили. Отворена е сякаш вратата за преговори с Русия. Така излезе в изказването на последните думи на изказването на Байден, който започна твърдо, но това изречение, че все пак трябва да видим, да оценим възможността врагове да могат да станат партньори, е според мен наистина възможност за отваряне вратата за предстоящи преговори. В този ред на мисли, можем ли изобщо да смеем ли да правим прогнози за евентуални преговори? Добавям тук и една прогноза, която много пъти сме разисквали с вас. Тя е ваша всъщност. На това, че Турция е съвсем така релевантния, адекватен и сякаш възможен, най-възможен медиатор на тези преговори. Имаше такива наченки. Имаше и среща август месец. Да. С Путин, Ердоган и Путин. Много интересно беше всъщност изказването на Ердоган в Обединените нации. Освен той, че говори за зърнената сделка и това, че Турция има силно участие. Отново казвам, Турция иззе функциите на Обединените нации в справянето и воденето на медиация между Русия и Украина за отпушване на тази сделка. От друга страна, Ердоган каза нещо много интересно, което беше, че Нагорен Карабах е азерски, т.е. е на Азербайджан. Много интересно и силно изказване. Това означава, че посещението на Ердоган при Путин и срещата, която те са имали, не е била само за зърното. Не е била само за тази криза. Явно има договорка между Русия и Турция. Турция да по-скоро да бъде по-пасивна в подкрепата си към Армения. Аз даже би стигнал по-крайно, по всяка вероятност, Русия ще предаде Армения в този конфликт и Нагорни Карабах ще бъде окупиран от Азербайджан. Видя се, че те започнаха вече. Ескалира напрежението от преди час. Да, конфликт. Гледам вече. Да, видимо е, че се върви в тази посока. От друга страна пък, Армения видимо показва, че обръща гръб на Русия. Предстоят военни учения между армейски и американски бойни единици. Това означава, че има някакво стоплене отношенията между Армения и Съединените щати. Така че
Ердоган се поставя като наистина център в региона, за който става незаобиколим фактор. Съответно, продължавам да поддържам моята теза и бъдещите преговори ще минат през Турция. Вижда се, че отношенията между Путин и Ердоган са изключително близки. От друга страна, Ердоган прави всевъзможни жестове към Украйна, които явно се преглъщат от Русия, като освобождаването на Азов, на командирите, приемането на Швеция и Финландия в НАТО. Много силна стъпка, много агресивна против на НАТО, против Русия. Така е, Русия и въпреки това среща имаше разговори. Спиране на бойни кораби руски да влизат в Черно море. Тоест, въпреки че тези действия той предприема като към Украйна, видимо е, че Русия ги преглъща. Защото смятат, че Турция ще може да бъде много силен медиатор в бъдещи преговори. Но прогноза не можем да правим категорично. Според мен, по-скоро сега есента ще продължат тежките боеве. Самият климат и знаете, че тежката метеорологична установка ще вдигне по всяка вероятност използването на все повече дронове, все повече въздухоплавателни средства. Отваряме наскоро. Възможно е да дойдат те отново и до българските брегове. Колкото повече се използват, да, толкова повече е възможно и това. Но според мен, по-скоро в края на тази начало на следващата би могло да се говори за някакъв тип преговори поради невъзможността на двете армии да направят основен пробив в отбраната на другата. Изкушавам се просто. На финала сме, наистина много сме на финала на нашия разговор, обаче така и така минаваме през конспекта от ООН към Украйна. Възможни преговори да си дойдем тук у нас на шумялата тема за Шенген. Годишната реч на Урсула фон дер Лайн, в която чухме България и Румъния, те са в Шенген, крайно време е. Обаче Австрия казва, не е корумпирана е тази държава, има проблеми с правосъдната реформа и така нататък. Румъния, румънският премиер се е заканил, много любопитно, да съди Австрия пред най-висшия съд в Европейския съюз. Радан Кънев си говорихме вчера в ефир. Той каза, че подобен подход би следвал да има и България, че се работи и се организират и срещи и разговори на дипломатическо ниво, ама те, видите ли, не трябва да са публични, не трябва да се дава информация. Може и да се съгласите с това, не знам. Мисълта ми е, на къде отива България по пътя си толкова дълги години вече към Шенген? Ще стигнем ли най-накрая до табелата или няма да стигнем? Румъния винаги имала много по-агресивен начин на поведение и много повече винаги е показвала мускули. Ние сме имали доста по-мек подход. Много се разминаваме в това как водим външната си политика, що се касае Европейския съюз. Но тук съм съгласен с президента, рядко съгласявам, тук съм съгласен с него, че двустранните срещи, двустранните разговори с Нидерландия и Австрия са ключови за това да бъдат убедени за това, че България се справя с охраната на границите. И другото е много важно, според мен, решение да се върнем отново на двустепенното влизане в Шенген. Първо с летища и пристанища и след това с сухопътните граници. С летища и пристанища няма критики към охрана на границите, няма бежански натиск, няма нито една критика от страните членки на Шенген, че България и Румъния не спазват по някакъв начин на правилата. Така че, според мен, трябва да се върнем и до края на година да влезем с летища и пристанища в Шенген. А преговорите за сухопътните граници да минат на второ ниво, когато наистина успеем да ги убедим, че през граница не се пропускат мигранти. Благодаря ви, господин Керемичев. Изпращам ви от студиото на живо, за да отидам към Варна. Отиваме към Варна. Успешен ден да имате. Защо отиваме